Книга на пророк Софония. Глава 1. Слово Господне, което биде към Софония, син на Хусия, син на Годоли, син на Амория, син на Езекия, в дните на Йосия, син Амонов, цар Юдейски. Всичко ще изтребя от лицето на земята, казва Господ. Ще изтребя човеци и добитък. Ще изтребя птици небесни, риби морски и съблазните заедно с нечестивите, ще изтребя човеците от лицето на земята, казва Господ, и ще простра ръката си върху Юдея и върху всички жители на Ярусалим, ще изтребя от това място остатъците на Ваала, името на жреците са свещениците, и уния, които върху покривите се покланят на воинството небесно, и уния от покланещите се, които се кълнат в Господа и се кълнат в царя си, и уния, които отстъпиха от Господа не търсиха Господа и не го подирват. Замълчи пред лицето на Господа Бога, защото близо е денят Господен. Вече приготви Господ жертвеното клане, назначи кого да повика. И в деня на жертвата Господня аз ще споходя князете, синовете на царя и всички, които се обличат в дреха на чуждо племенници. Ще споходя в оне ден всички, които прескачат прак, които дума на своя Господ напълнят с насилие и измама. И ще има в оне ден, казва Господ, вик при рибни порти и ридание при другите порти и голямо разрушение на хълмовете. Плачете, жители от долната част на града, защото ще изчезне целият търговски народ и изтребени ще бъдат натоварените със сребро. И в онова време аз ще огледам Иерусалим със светило и ще накажа уния, които седят на дрождието си и казват в сърцето си, Господ не прави ни добро, ни зло, и ще станат богатствата им плячка, и къщите им ще запустеят, те ще построят къщи, а няма да живеят в тях, ще насъдят лозя, а вино от тях няма да пият. Близо е великият ден Господен, близо и твърде бърза, вече се чува гласът на Деня Господен, горчиво ще завика тогава и най-храбрият. Ден на гняв е тоя ден, ден на скръпи на теснотия, ден на опустошение и разорение, ден на тама и на мрак, ден на облати на мъгла, ден на траба и на боен вик против укрепени градове и високи кули. И аз ще стесня човеците, и те ще ходят като слепи, защото съгрешиха против Господа, и разхвърлена ще бъде кръвта им като прах и плътта им като смет, ни среброто им нито златото им не ще може да ги спаси в деня на гнева Господен, и от огъня на ревността му ще бъде погълната цялата тая земя, защото изтребване и при това внезапно ще извърши той над всички жители земни. Глава 2 Изучете се внимателно, изучете народени обоздани, докле не е дошло определението, денят ще прехвръкне като мекина. Докле не е дошъл върху ви пламения гняв, Господен, докле не е настъпил денят на яруста Господня, потърсете Господа всички смирени на земята, които изпълнявате законите му, потърсете правдата, потърсете смирено мъдрието, може би ще се скриете в деня на гнева Господен, защото газа ще бъде напусната и аскалон ще опустее, азот ще бъде изгорен посред ден и екрон ще се изкорени горко на жителите от приморската страна, на критския народ. Словото Господне е върху вас, хананейци, земя филистимска, аз ще ти изтребя, и ти няма да имаш жители. И ще тане приморската страна, овчарска кошара и ограда за добитък. И той е край, ще се падне на остатък от юдения дом, и ще пасат там, и в къщите на Аскалон вечер ще си почиват, защото Господ техния Бог ще ги споходи, и ще върне плена им. Аз чух хулата на Муава и обидите на синовете Амонови, как те се подиграваха с моя народ и си големееха на пределите му. Затова жив съм аз, казва Господ Савоот, Бог Израилев. Муав ще бъде като Содом и синовете на Амона ще бъдат като Гомора. Притежание на Коприва, Солна, Ровина пустиня на веки, остатъкът от народа ми ще ги вземе плячка и оцелелите от човеците ми ще ги получат в наследство. Това име е за високомерието им, задето те се подиграваха и се големееха над народа на Господа Савоота. Страшен ще бъде за тях Господ, той ще изтреби всички земни богове и не ще се покланят, всеки от мястото си, всички острови на народите. И вие, етиопци, ще бъдете избити с моя меч. Господ ще простере ръката си на север, ще унищожи Асур и ще обърне Ниневия в развалини, в място сухо като пустиня. И стада ще лежат сред нея и всякакъв род животни. Пеликан и еш ще нощуват в резбените украшения. Гласът им ще се разнася из прозорците. Разрушението ще се покаже на вратните стълбове, защото няма да има на тях кедрова обложка. Ето какво ще стане. Тържествуващият град, който живее безгрижно, и казва в сърце си Аз съм и няма други освен мене. Как стана той развалина, леговище за зверове, всеки минавайки покрай него, ще подсвирне и ще махне с ръка. Глава трета: Горко на града, нечист и умърсен, който притеснява, не слуша гласа, не взима от наставления, на Господа не се оповава, към своя Бог не се приближава. Князете му, посред него са рикащи лъвове, съдиите му вечерни вълци, които не остават до сутринта нито една кост. Пророците му са човеци, лекомислени, вероломни, свещениците му оскверняват светинята, тъпчат закона. Господ е праведен, посред него, не върши неправда, всяка сутрин явява своя съд неизменно, но беззаконникът не знае срам. Аз изтребих народи, разрушени са твърдините им, пусти направих улиците им, тъй, че никой не ходи по тях. Разорени са градовете ми, няма нито един човек, няма жители. Аз казах, бой се само от мене, приемай наставления, и няма да бъде изтребено жилището му, и няма да го постигне злото, каквото му бях определил. А те прележно се стараеха да покваряват всичките си действия. И тъй чакайте ме, казва Господ, до оне ден, когато ще се дигна за опустошение защото е определено от мене да събера народи, да свикам царства, за да излее върху тях моето негодование, всичката ярост на моя гняв, защото от огъня на яростта ми ще бъде погълната цялата земя. Тогава аз пак ще дам на народите чисти уста, да всички да призовават името на Господа и да му служат единодушно. От страните, от на Етиопия, поклонниците ми, децата на моите разпиляни, ще ми принесат дарове. В оне ден ти няма да се срамиш от своите различни постъпки, с каквито грешеше против мене, защото тогава аз ще отстраня и средата ти, уния, които на празно се хваляха за своята знатност, и няма вече да се превъзнасеш на светата ми планина. Но ще оставя всред тебе народ смирен и прост, и те ще се уповават на името Господне. Остатъците от Изриля няма да вършат неправда. Няма да говорят лъжа и няма да се намери в устата им коварен език, защото сами ще се пасат и ще лежат и никой няма да ги разтревожи. Ликувай, дъще Сионова, тържествувай, Израилю, весели си и радвай си от все сърце, дъще Ярусалимова. Господ отмени присъдата на тебе, изгони врага ти. Господ, цар Израилев е посред тебе, повече няма да видиш зло. В оне ден ще кажат на Ярусалим, не бой се и на Сион, да не отслабват ръцете ти. Господ Бог твой е посред тебе, Той е силен да те спаси, ще се развесели за тебе с радост, ще бъде милостив по любовта си, ще тържествува за тебе с песни. Тъгуващите за тържествени празненства, аз ще събера, твои са те, върху тях тежи укор. Ето, аз ще стесня всички твои притеснители в това време и ще спася онова, що хруми, ще събера разсеяното и ще ги туря на почет и именитост по цяла тая земя на техния укор. В онова време ще ви доведа и тогава пак ще ви събера, защото ще ви направя именити и почетни между всички земни народи, когато ще върна вашия плен пред очите ви, казва Господ.